Така, почти сме готови с тази машина. Рециклиране, втора част. Ето, да покажем. Въпреки че така, сменени лексанчета. Тук ще сложим само етикетчета, не сме готови. Тук рекламки, инструкции и отпред, че е готова. Поядисана, се вижда хубаво от апарата. Лед осветление ново, вместо старата лампа пуричка. Тук има още работа малко по платката. Казанчето, нов маркуч, чисто нова помпа, нови перки уплътнения на миксерите, ново коляно на Нескафета, сменени ножове, профилактирани микроключето като разглобяване, лагери, смазване на мелачката, чисто нова термосонда, чисто нова еспресо помпа, сменени всички уплътнения на бойлера. Тук има и други уплътнения, чисто нови термозащити, водомер, друго чисто ново бутало горно с цетки чисто нови. Това е общо взето. Има още работа. Малко и ще стане. Се подглобят още неща и ще стане идеално.